под една или друга форма, включително и достъп до големите европейски фондове за екология. Тези зелени формати нямат надежда за успех, нито за публична подкрепа, нито за електорална подкрепа, смея да твърдя. Те са неразпознавани, бързо се губят в публичното пространство. Другата им характеристика е, че те често пъти влизат в коалиции. Понякога тези коалиции, ако проследим с видите на някои зелени партии, са доста парадоксални, противоречиви и често пъти без принципи. Третата характеристика, отличителна, по която ще ги познаете, е, че съществува несъответствие между техните политически програми и реалните им политически действия. Партията на промяната, т.е. това, което би трябвало да представляват автентичните зелени партии, пак казвам, са нетрадиционни политически актьори. Те са в единия крак извън традиционната политика, тяхната цел е да променят системата. Обикновено те произведат от автентични самопроводили се граждански инициативи и предполагат съответствие между пробното идеологическото си ниво и своята политическа практика. Даже често пъти това е по-характерно, те започват с гражданска и политическа практика и впоследствие стигат до програмно идеологическо ниво. Действието предхожда рефлексията и в крайна сметка целят не само политическа, но и по-широка обществена промяна, която се основава на нова култура. В обобщение бих искал да откроя няколко тенденции в развитието на зеленото движение, които ми се струват особено специфични за нашето зелено движение, защото бих казвал, че зеленото движение в България, както се вписва и отразява някои специфични особености на новите социални движения на Запад, така представлява един много оригинален и специфичен принос към зеления проект изобщо, който се основава, разбира се, на нашите си културни обществени специфики, тези на прехода и тези на след прехода. И все пак, кои са те? Най-добред, може би едно от най-важните неща, които трябва да се кажат, че в продължение на този четвърт век от русенските протести до ден днешен, зеленото движение е един от малкото актьори в публичното пространство, които генерират автентична гражданска активност, която има осезателни политически резултати. Друга особена характеристика на зеленото движение е, че то се явява един вид обществен отдушник на недоволство, на контестация от политическата система и политическите елити, които се бяха формирани преди, по време и след края на прехода. Трета страна, зеленото движение отправя едно послание на надпартийност, като поставя защитата на обществения интерес над частните интереси и се явява един от малкото актьори на отстояване на принципите на правовата държава, в този смисъл на европейски ценности, и всъщност отразява в някакъв смисъл една насоченост, която беше, мога да се изразя така, избегната от българската политическа система пред 90-те години, не евроатлантическа, а по-скоро традиционно европейска, която не е неолиберална, а автентично либерална, където ценностите на свободата, на правата на личността се съчетават с социална справедливост и солидарност. И не на последно място, а това, с което започнах, бих искал да открия една специфична традиционна за българският манталитет, привързаност към природа, която има и много дълбоки исторически и културни корени. Това е една специфика на българското зелено движение, която не се среща често, сравнен с други зелени движения. Имала съм възможност във Франция да разговарям с представители на зелените. Там не се открива този тип връзка, пътна свързаност с природата като мотивация за зелено. От друга страна, зеленото представлява една алтернатива. В по-широк смисъл, ако извадим от нещата от тесния национален контекст, виждаме, че зеленото представлява и отразява една постматериалистка алтернативна ценностна система и генерира екологична култура сред обществото. От друга страна, тази нова система, нова култура
провел една алтернативна политика, която се основава на гражданско участие, на решено гражданско участие в политическия процес и представлява фактор за подобряване на качеството на демокрацията в България. И не на последно място бих искала да кажа, че създава и така ли всъщност ни нова социална връзка или социален капитал. Всички тези фактори, които откорих, не бих искала да бъдат разглеждани по-отделно или като по-важни изми спрямо другите. Всички могат да бъдат разбрани и времето може да бъде разбрано от нас само в симбиоза на като взаимодействие на всичките тези фактори. Нито един от тях не е определящ, нито един от тях не може да бъде и не трябва да бъде подценяван. И крайна сметка бих искала да приключа с едно разсъждение за бъдещето на зеленото движение в България. Това е лично мнение, разбира се, не знам дали ще го подкрепите, но на мен ми се струва, че зеленото, за да може да просъществува и за да може да се вгради трайно зелената култура, зелените приоритети, те трябва да се превърнат в приоритет на политическите елити. За съжаление, за момента политическите елити сякаш нямат волята, а може би нямат и капацитета да възприемат този тип ценности, този тип поведение. Така че зеленото движение, зеленото ще продължава да се ситуира някъде между evergreen на политическите елити и evergreen на природозащитниците. Така че пак бъдещето на зеленото движение в България сякаш се свежда до формулата зелено движение плюс една автентична гражданска зелена партия в България. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, господата. Сега можем да дам думата на Андрей Ковачев като дискутант, който ще реагира на чувството. Благодаря на вашите за думата. Благодаря на Радосвета, че ме покани. Благодаря на всички, които ви дадат. Ще говоря в лично качество, не като съпредседател на Съединените, даже и не като толкова член на Сдружение за диабрион Балкани, сдружение, в което съм член от 1991 година. Ще говоря някои неща, които ще бъдат много бедни, много пряки. Може би някои ще заседнат, но може би някои хората в залата, може би хората не са и в залата. Ще говоря така един разказ от лично качество. Нещата, които лично съм доживял. И при тази причина ще бъда много директен. Един разказ за нещата, които са се случили от всичките тези години. Но при тази причина ще бъда казан много честно. Искам да вкарам и нови играчи в разказа, който Радосвета казва. Може би важни играчи, които не трябва да бъдат забравени. И без които той няма да бъде пълен. Играчи, които аз примерно като малък на всички не си дава сметка за тях, които почнах да си давам сметка за тях, че си израствалото си. И за които обаче са много важни. Примерно един е много важен играч, без който не може да си даде сметка за това какво се случва и който играе в МОН, това е държавна сигурност. Ние не ги го попускаме, обаче не е играл на полето на взаимоотношенията на зелените, за съжаление, движение и партии. И ние не може да оценим точно с отговора, но това винаги е играл. Аз почвам да си давам сметка за тези неща, включително на койки с мои колеги. Примерно имам един приятел, един дългогодишен предложение, беше сън, примерно на Раковска с кучетата си от полицаите. Това е доктор Стоян Бешков. Всички знаете за неговата арестуване, имаше в статии във вестниците, как е арестуван по време на предложени протести. Доктор Стоян Бешков от Прионушния музей. Той ми каза на време, как като студент в Пловдивския университет, средата на 70-те години, неговият преподавател по економия, директно ми е казал следното. За властта, за нас, за народната власт, най-голяма заплата са синдикатите и колосите. И понеже ние не можем да ги преборим, ние трябва да ги създадем. Понеже ние не можем да ги преборим, ние не можем да се противопоставим на тях, затова ние, народната власт, трябва да ги създадем и по този начин да ги обезвредим. Може би всички видяхме как се създават синдикати, как се създават еколости. Може би това обяснява защо, примерно, и даже като нас го видях и в това, което Радосвета показва, ние, примерно, че нищо не знаем, и много малко хора, които са чували за това, което се случи в едно малко село Черниоз. Колко
хора са чули за Черния Осъм, която може да вдигнат ръка. Ето това е, само 4 души. Черния Осъм се случва по същото време, когато се случват русенските протести, между прочим. По същото време се случва, навряко се е между прочим, той е в полите на Балкана. Пак става в последствие, че е леко глас от хората от Черния Осъм, но в последствие. Но днес пропагандата прави известен ние, русинските протести, майки така, Черния Осъм спира един огромен язовир, който трябва да се спира над селото. Цялото село, баби, малки деца, дедовци, всичко, на цялото село. Цялото село отива, вече се започва се строи, багрите се горе, строят язовир. Те отиват, с коловете сурват багрите надолу от плувата надолу и изгонват шофьорите и казват, тук няма да се строи язовир. Това става по времето на комунизма. Колко хора го знаят това, тази история, много малко се чуват. По-късно тогава бях представител в експертния съвет, че беше 2-1 година, се опитаха да им покарат регионален план за развитие, който пак да включат язовира и аз се обаждам да казвам, хора, ще ги прецакат. Направиха събрани пак цялото село беше там. 10 години след това, вече повече от 10 години след това, 12 години след това, не бяха си закупили борби и дух. Три пъти го правиха това. Хората не си бяха забрали борния дух. Ето когато Судава беше обрял в Черния Осъм, вече нямаше в Черния Осъм. В смисъл, заради чингиджизма се беше разпаднал изцяло. Беше, нали, национално движение, когато Судава не беше Мария Минкова и Петър Пенчев и никой друг. Нали. Но хората в Черния Осъм бяха живи, борбени, помниха победата си. Но, така или иначе, нали, ченгетата бяха създали когато под формата, използвайки нали, устрема на майките в Русе, бяха създали образа на екогласност в други вид. Някакси екогласност, примерно Черния Осъм беше останал страни. Сега, за мен най-съществената разлика между синдикатите, това, което хубаво може би да хората да го осъзнаят, синдикатите са управляема структура, защото там трябва да имаш представителност. Обаче гражданските движения не са. Гражданските движения може да се самозараждат и всяко едно гражданско движение, което се самозароди, е със същите права, като всяко едно друго. Това е една сфера, в която ченгетата не могат да управляват. Точно това те не са успяли да търсят на добре. Примерно, както възникна моето задължение, задължение за тия природа България. Ами ние бяхме едни ученичета, още по времето на комунизма, които ходихме заедно в един кръжок в зоопарка, след това се преместихме в един кръжок в Института по зоология. Още 80-те, коя беше 2009-та година, се включихме в акцията срещу отровите стромове на мишките, която наши колеги от Пловдивски университет студенти бяха организирани, които всъщност инициираха Зелени Балкани. След това вече студенти в университета в София направихме Зелени Балкани София, защото моето сдружение започна като едно независимо сдружение Зелени Балкани София. Никой, по никакъв начин не сме свързани нито с екогласност, нито с каквито други неща. Ние бяхме плод на това време. Едни деца, раздели в комунизма, обаче без да имаме такива връзки, ние мечтахме за демокрация. Първата ни точка в устата беше опазване на природа, втората ни точка беше да контролираме държавата. Ние искахме да правим демокрацията. И така се води на обложение, което нямаше нищо общо, с никакви чинията, абсолютно самостоятелно, което абсолютно веднага със създаването си измъкна хватката на чинията. Без да имат абсолютно никакво влияние върху него. И най-ценното, и тук малко примерно нещо, което даже смятам, че Радосвета не го забелязва, още със самото си създаване ние почнахме да взаимодействаме с всякакви други сдружения, които се създадоха подобно на нас. Примерно за Земята. За Земята се създадоха по край топията 93-та година. И почти веднага там се създаде една много бойна група, която почнаха да се борят срещу Белене, срещу Козлодуй, а в последствие и срещу Белене. Последно гласно също имаше много хора, които нали, съвсем автентично искаха да се борят срещу атомната енергетика и срещаха голяма съпротива от ченгетата в ефект гласност, но за Земята нямаше такива ченгета. И моментално ние по някакъв начин се запознахме. Аз лично тогава, като човек, който подписа в Зелени Балкани и София по това време, се включих моментално, директно, коалиционно, почнахме да подкрепяме всички акции на Земята. Лично съм участвал във всякакви неща, с противогаз, такива неща, още в 1994 година, във всичките има лични акции. Така че,
така, този менталитет на взаимна подкрепа на правителствените организации започва да се създава още тогава, в рамките 93-94 години, за съвместни акции на организациите в тази сфера. При това организации, които примерно нашата да създаде на запазване на биоразнообразието, започват да подкрепят за земята в техните акции за Кослодуй. И този опит за корупционна култура почва да се гради още тогава. Това трябва да се знае, така че капсулиране на организации, които се занимават само в някаква тяхна сфера, тясна, още тогава вече нямаше. За земята създадено се занимава само тогава, бойната група беше да се занимава с Кослодуй, започва да подпомага чисто природни теми. Примерно, ние имахме много сериозни проблеми с една такава кариера, вътрешна кариера, една мотописта в Кайлъка, за земята ни подпомагаше в тази кампания за Кайлъка. Там основен играч беше вътрешния министър на БСП, на тогава кмет на Плевен, искаше да унищожи този парк. Но това по принцип до 1997 година беше за мен инкриминалния период. Организации, тогава се създадоха всички основни неправителствени организации, които са познати и в днешно време, но нямаше ясните разграничителни белези, кой е и кой на чия страна е. Примерно мога да ви кажа, че една от основните, така, може би запомнящи се съвместни акции, беше 96-та година, срещу промените в Закона за околната среда по край Джерманска карпица. Тогава 96-та започна, нали? И бе да започна, да. Също тя завърши 97-та, когато се внесе подписката, 96-та се поднеше. Почна по времето на Рената Енджова, приеха го по Видерово време и веднага пак... А подписката внесе, 96-та ли я внесехме? Да, там да. 96-та внесехме подписката, да. Еми всъщност, при момента това беше една типична акция, в която се вкараха много енджиота заедно, значи участваха, не знам колко енджиота бяха, но, примерно, участвахме вътре един билюк, включително заедно с Зелени патрули, даже и Зелената партия помагаше по някакъв начин. Но, примерно, в София основно събирахме подписката на нашата организация, Зелени Балкани и София. Младежите от Зелени Балкани и София събираха по Славек, къде е не подписката. Не беше ясно кой е това. Всички работата, всички се включваха и нямаше ясно ограничително линия, кой къде е възможно и какви са реалните му интереси. Всички вярвахме, че сините са сини, че те са демократи и така нататък и така нататък. Беше един номинален период, в който не знаехме кой е кой все още. Може би след 97 година нещата почнаха да се изясняват. Защо? Защото тогава първо ни се убиха всички илюзии. Първо стана ясно, че сините не са сини. Защо? Самото правителство на сините направи невероятни гафки. По това време Костов, по време на Костовото правителство, срещу на правителствени организации се започна много масирана кампания, включително от службите за сигурност, по типичен комунистически маниер. На нас почва да ни се изпращат ченгета, цивилни ченгета, да ни проучват. Директно на мен, примерно, пращат ни на Сдружение за либерално на Балкани, цивилно ченге, което идва и почва да ни прави информативен разговор, точно както по времето на комунизма. Не знам дали може да си представите какво значи това. Идва цивилно ченге и казва, вижте какво, тук искаме да си говорим за корупция, ама вие знаете ли, че ние знаем всичко за вас. Ама вие, що се занимавате с Козлодуй, що се занимавате с... Да, той беше в принцип служител в МОСВ, но всъщност е ченге. И почва, вие, що се занимавате с Белене? Що се занимавате с Козлодуй? Що се занимавате с Горна Арда? Ама вие знаете, че знаем всичко за вас и имаме досие за всеки един от вас? И така нататък. Но в този стил. Значи такива проучвателни разговори имаха всички основни организации, които се занимаваха в коалиции с тия случаи. Това бяха за земята, това бяха информационни учебни центри по екология. На Петко Ковачев, примерно, бяха получили, бяха ходили по съседите да ги питат съседите. Срещали се с чужденци, какви коли кара, не знам какво си, подобни неща в моето сдружение и така нататък. Колегата Илия във Варна в Черно море на 11-тия етаж в Варна стая. Значи това беше правителството на Костов. Ние примерно направихме едно писмо, едно примерно писмо, казваме, ето това писмо ще го пращаме в Европейския парламент, какво не се случва и го пращаме на вътрешно министерство и казваме да го пращаме ли това писмо в Европейския парламент. Това нещо случило ни се. И от вътрешно министерство ни отговаря, не, това не ми се случва. Това, което ви казвате, не ми се случва, това не е истина, такъв агент не съществува. Това беше по времето на генерал Атанасов, когато той беше вътрешен министър. Това беше синьото правителство.
това време, също това време, 2000 година започнаха кампанията за Пирин. Аз изпълням тогава с един колега Димитър Василев, бяхме в експертния съвет, когато застанахме срещу министър Манев тогава и започна кампанията за нарушенията на Пирин, когато синото правителство даде големия кешеф на всички знаеми човека на първо главно управление, господин Цекоминов. И всъщност започнаха да надават незаконията в Пирин. Тогава 200-300 души се събрахме накрая, когато трябваше да се дадат, трябваше да се даде. Все още нямаше решение на Върховния административен съд за ОВОС-а на този ски курорт, но въпреки това Манева му даде концесия, преди да има решение по ОВОС. 200-300 души бяха на протест пред Министерството. Естествено, в медиите това почти не се отрази, защото Цекоминов беше наложил пълно медийно покритие, никой да не е вречен от такъв протест. И съответно аз помня, че хората, които влязаха, тя е със синьо лице, ръцете и треперят на Манева, но тя подписва концесията въпреки това. Така че ни тогава това беше едно от отразяването. Ние разбрахме, че вече там нямаме никакво фактически сини, не са сини, са червени. Друго нещо, което беше тогава, започна най-съществената кампания, която направи нещо много важно. До 1997 година немалко от енджиотата бяха скарани. В ембрионалната си фаза енджиотата бяха много български. Имаше енджиота, които не говориха с други енджиота, хора, които не говориха с други енджиота. 1998 година започна... започна една изключително важна кампания, в която промени цяло облика на българските предпоследствени организации. Това е кампанията за спасяване на Кресненски болни. Тук виждам най-малко двама души, които са от ветераните в тази кампания, най-активните членове, професор Ради Радев и Петко Ковачев. Значи тази кампания научи активните към тогава NGO-та да работят в заедно и в консенсус. Тази кампания практически обедини всички активни NGO-та в една коалиция. Тоест, NGO-та, които работят за Грела Шипера, NGO-та, които работиха за атомна енергетика, NGO-та, които работиха за отпадъци, NGO-та, които работят за други теми, всички се обединиха в една обща коалиция за спасяване на Кресненския пролом, ставаше дума за строителството на магистралата. Тези NGO-та, които навлязаха в тази коалиция, практически в бъдеще си останаха NGO-та, които продължиха да работят с инвеститори, да помагат на инвеститори, примерно като зелени патрули, господин Адел Скръстев. Или примерно въобще просто изцяло се отпуспиха от зеленото движение. Всички, които станаха активни NGO-та в зеленото движение, станаха част от коалицията да спасим Кресненския пролом. Мога да ви кажа една история със Зелената партия. Това беше 1998 година, един семинар. Аз отивам при господин Карапечанов и го моля за съдействие. Това беше началото на тази кампания всъщност. 1998 година. Аз го моля за съдействие. Да помогне в Европейския парламент за нашите искания, да помогне за търсене на европейски депутати за лобиране. А той е депутат в това време? Да, той е депутат в това време. Господин Карапечанов каза, не ме занимайте с това нещо, вие сте се взели с нещо невъзможно, вие лудисти. И ми отказват съдействие. За мен това беше момент на мое лично отразяване към Зелената партия. Защото може да си представите, в ние години нашето движение не беше популярно. Ние бяхме едни маргинали. Кой ще обърне внимание на тази групичка от 6-7 души, които са тръгнали да борят магистрала, да преместват магистрала извън Кресненския пролом? В общи линии не е много популярно да помагаш на такива маргинали, които нито министри искат да ги приемат, нито някой пък ще им обърне внимание. И няма най-много популярно. Господин Каракачанов направи не само това, и по-нататък той не пожела по никакъв начин да подкрепи приема тази кампания. Само че тази кампания се оказа ключовата. Тази кампания поставя разделителните линии кой е и кой не е. И той така и не го разбра. Точно по това време, ако Сумин Кракачанов, примерно, тръгна да се связява с ДПС-та, БСП-та и така нататък и да прави безумните си коалиции. Така че това беше едно друго отразяване, че България, поне за мен, че България няма зелена партия. За моя, така да се кажа, за мен е като личност. Така че действително за 1998-2000 година постави разделителните линии. В Пирин също се поставиха кампанията Пирин разделителните линии, когато Амадел Скръстев на протестите пък застава на линията вече да подкрепя
господин Цеко Минев. И съвсем ясно се показаха, че NGO-та пък ще обслужват и ще бъдат троянските коне в сектори. В сектора и вече се показва, че ще си има такива троянски коне, т.е. NGO-та на които ще се плаща. По-късно се създадоха и съвсем нови такива. Към това време, към 2000 година, беше личността Амадеуска. Казвам с голямо извинение към Зелени патрули, защото в момента там има и млади хора, които се опитват да изчистят името в тази организация. Но Амадеуска, за съжаление, по това време беше съвсем ясно си взе тази позиция. Както ви казах, почнаха да се изчистват нещата от себе. Кой, кой е и за какво е. Така ще е почва да озрява. Първо на нас не стана ясно, че няма и политическо представителство в никого. На второ място става ясно кое NGO е и за какво се бори. Така че може да се каже, че това беше, този период беше момента така, на озряването и отрезвяването в сектора. Второ самия сектор стана доста по-професионален. Но това беше и периода, в който той се стана маргинален. Медиите бяха изключително агресивни, медиите бяха абсолютно затворени. Въпреки че ние успяхме да си организираме протести с по 200 души, примерно, когато се приемаше закон на членните територии от тогавашното правителство, имахме протест с 300 души, изборихме един учези пред Министерството на околната среда и водите. Госпожа Малена много добре помни този момент, със сигурност. Но отразяването беше много лошо. Може би само и тогава Националното радио, както и сега е доста отворено към нас, но извън това нямаше почти никакво отразяване в медиите на всичко това, което се правише. Най-много при някои вестници да се появят 2-3 реда. Е, така ми имаше някакъв протест. Това беше максимум, който по мое време може да се появи от това, което се правеше. Това беше периода до 2001-2002 година, 2003. Тоест, каквото и да се опитваме да направим, отразяването в обществото беше много слабо. По принцип, нямаше възможност да се правят ежеседмични големи протести. Примерно, когато започнахме на времето 1991-1992 година, имали сме протести, но сме имали протести с 6 души, имали сме протести с 30 души. Всяка седмица, но с толкова. Толкова можехме да мобилизираме с уния въздух по уния времена. 2000 година вече можехме да мобилизираме 300 души, но не всяка седмица. Какво се случи по-нататък? Това, което се случи, е, че растяха нови поколения. И това се виждаше. Всеки, който беше, се говореше, имаше нови поколения, ние самите ставахме вече и по-възрастни. Имаме много, аз ставах и семейни, но растяха нови поколения. Това е едното нещо. Второто нещо, което така подготвя промяната, че много нещата, за които говорихме, че ще се случат, почнаха да се случват. Банско започва да се презастроява. Това, което казах на 2000 година и бяха нашите лоши пророкувания, започна да се случва. Това, което хората не очакваха, че ще стане на Черноморието, презастрояването почва да се случва 2002-2003 година. Тоест, лошите неща почнаха да се случват, за съжаление. Т.е. появи се ново поколение. Самите лоши неща почнаха да се случат и на трето място, не малко или много, ние започнахме да работим с журналистите по-систематично и да ги обучаваме. Това беше много важно нещо, включително съвсем систематично, ние започнахме да работим с журналисти и да ги обучаваме в нашите тематики, което беше много важна дейност от наша страна, специално от страна на правителствените организации. Това много често се пропуска, защото хората не знаят за тази наша дейност, но ние го правим. Така че малко или много се подготви една променена среда. Лично за мен е, виждайки промените в законодателството, което Синята коалиция подготви, защото всички закони за презастрояването бяха подготвени и приети от Синята коалиция. Виждайки всичко това, което се подготвя, аз още 2003-2004 година започвам да говоря с моите колеги, че ние необходимо вече да правим коалиции не само по дълни каузи, а че трябва да направим една голяма коалиция, която действително да промени съотношението и да привлече голяма обществена подкрепа. И примерно да направим и подписки с 100 000 души подкрепа. Онова, което виждахме умора. Значи повечето ми колеги, специално в правителство и организации, бяха уморени. Примерно 2004-2005 година, като им говорих, че ние трябва да имаме една голяма коалиция за защита на природата, бяха уморени. Казаха, не, трябва да хубаво да има такова нещо, но ние няма да успеем. Но се съгласяват с мен. Това ми беше една моя лична теза, която аз почнах да ги убеждавам още 2004-2005 година, за да поднеса това нещо, но срещах една голяма умора. Просто не вярвам. Липса на вяра, че това нещо може да се случи. Казвам, ние трябва да направим една подписка за защита на природата, тя се вредва и ще казвам, не, това не е възможно. От друга страна,
все пак успях да убедя най-малко проект хора, все пак ние да пристъпим към такова действие. И имаше един проект, в който това нещо все пак взе такова решение да се случи. Да се случи тази работа и да се направи тази полиция. Един ден пък в нашия офис дойде Надежда Максимова, това беше 26-та година, която дойде с програмирани. Тя просто беше включила, бяха се вече според някакви души, които искаха да спасят тях или бяха подарени на камера. Дойде в моя офис и каза, искам да спаси да реклим. Аз си казах, видях, че тя е силно мотивирана. Казах и така, не ви познавам, обаче виждам, че сте мотивирана. Сега да ви правим този план с това, какво може да помогнете. Единственото, което може да ви помогне, е на първа вихи. Аз съм специалист и мога да ви кажа с какво може да помогнете. Стига обаче вие да искате сами да си помогнете. Седнахме и направихме план на действие, какво могат да направят, за да си помогнат. И така направихме спойката. И в един момент се оказа, че направихме за достане прямо в България и тръгна кампанията за ръкли и се случи синергията. И изведнъж се оказа, че едното да си помогнаха за има. В смисъл, направи се коалицията, в коалицията влезе на гражданска група за ръкли и гражданска група за ръкли успя да дигне хората. Онова, за което аз винаги казвам, че трябва от, освен нали, старите гмуцуни, вече немалко възвредите NGO-та, ние примерно бяхме водили кампанията за спасяване на чисти пясъци. И бяхме загубени. Бяхме правили протести, по 20 души протести правихме, но и загубихме битката, защото бяхме 20 души на протести. Обаче ирклийци вдигнаха много нови хора, вкараха граждани, които ние нямахме никакъв достъп до тогава с тях и нещата се случи. Може би вече всички знаят историята и обменят какво се случи по-нататък. И по този начин връзката става. За мен това беше именно отварянето, което преди това NGO-тата, преди 2006 година, не бяха успяли да го направят. Тоест, от малката групичка, в смисъл се още маргинална група хора, които нямахме достъп до медиите, нямахме разпознаваемост, бяхме маргинали, все още бяхме маргинали, защото до 2005 година ние все още бяхме маргинали. Тази коалиция, благодарение на гражданската инициатива на ИРКЛИ, просто тотално промени ситуацията. Изключително просто я обърна. На 180 градуса се обърна постара на нещата. Не малка роля беше работа на медиите. Значи, първите протести, начинът по който бяха отразени, революцията на децата, начинът по който излязоха в медиите, същите тия журналисти, с които преди това бяхме работили в NGO-та, ги представи. Това не беше малък фактор, между прочим. Същите тия журналисти, които преди това в NGO-та бяхме работили, ги представиха тия неща. Същите тия журналисти, вече им беше дошло байгънат за застрояването по Черноморието. Също така, вече бяха видяли колко ужасно и как всичко това, за което в NGO-та им бяха обясняли колко е вредно. Представиха тия протести по правилния начин, така че синергията между всички тия фактори се случи. И обществото реагира по съответния начин и се получи обществената реакция. Няма да говоря за цялостното развитие на нещата, но действително не е на ново поколение, съвсем малко поколение, защото въобще не са професионалисти там като наш, аз съм професионалист биолог. Аз лично това, за което става дума за връзката с политиката. Мога само да кажа, че може би до 2000 година аз бях заразен от всеобщото и сега, което преобладава в общественото му, така да се помощи от хората, става, че не трябва да се меша гражданска организация с политика. И че това трябва да съм на абсолютно разделени тези неща. Просто аз бях заразен от тази всеобща пропаганда, която промива мозъците на хората. Значи за мен е, че ченгетата се измисли няколко пропагандни образа, с които бомбардират обществото. Един пропаганден образ, това е еколозите са платени, от някого, те са някакви такива врагове на народа, които им плащат някакви женци. Не знам кога тръгна по медиите този пропагандни образ, но със сигурност това тръгнал... Рано тръгнал. Аз доклад, че тръгнал от момента, в който те се видяли, че не могат да удържат сектора. Козлодой някъде в първите. Първите атаки срещу Козлодой най-вероятно. Не съм го съдил тогава. Аз тогава бях един млад ученик. И той студент вече, може би, тези години. Не съм го съдил, защото тогава въобще нямах идея какво е десе. Честно ми казвам. Капитан Костов, поред тях, носеше поръби с пера. Така, но със сигурност тези атаки в медиите са тръгнали тогава. Ескалацията вие го виждате сега със зеления подход. Нали, на тези подобни пропагандни тези. Но тези пропагандни тези са едната страна на чингиджизма.
има и по какъв начин се работи срещу създаването на черни приятели ще полозите. Но другото нещо, това е много финното нещо, и това е много по-финния пропаганден образ, който обаче е изключително успешен и обработва общественото мнение много добре, не трябва да се меша политика и на правителствени организации, гражданство и така нататък. Това са две лични неща, които са пълни глупости. Това е пълна глупост. Аз също бях заразен за нея, за да мога аз самия да разбера, че това ми е наложен пропаганден образ, който аз съм приемал на готово. По всяка пропаганда, пропагандното клише се пуска. То е нещо, което така звучи много хубаво, ти го приемаш на готово и даже не мислиш. Това е неговата характеристика. Значи и аз така някъде в детството съм го чувал някъде, приел съм го без да мисля. За да мога аз нещо да го осъзная, че съм го приел по този начин, трябваше да мине много време, някъде към 2000 година вече го знаех, че това са глупости. Но трябваше да го успея да го надживея в себе си. Но за да мога пък в себе си да направя тая работа, тръгна да правя партия, ми трябва още много повече време. И най-големият ми проблем, за да обръгна да тръгна да правя партия и да участвам в партия, за мен това е липсата на сигурност да знам как може да преборим системата. И аз още не знам. За мен някаква сигурност за тръгна да го правя това нещо беше, че в общи линии в момента това движение е набрало сила. Но въпреки това аз още не знам по какъв начин ние можем да преборим системата. И ще ви кажа най-големият проблем. Най-големият проблем е, че тази система все още изцяло манипулирана. Изборите се купуват и те не се купуват с кипачки. Изборите се купуват чрез тоталния и пълен финансов контрол в момента. Това е начинът, по който се купуват изборите. Медиите не са свободни, медиите се контролират, а изборите се печелят чрез медиите. Значи ние примерно зрените направихме една прекрасна платформа за промяна на устройството на държавата, но кой разказва, няма как да разберем. Докато нямаме свободен пазар на идеи в една държава, ние нямаме свободна държава. И тук не е въпрос за медиите, тук е въпрос въобще до демокрация. Ние нямаме демокрация, защото нямаме свободен пазар на идеи. Това е големият проблем на нашата държава. И всяка една идея за това, как може да се преодолее, е много ценна. Аз лично още нямам сигурност за това как може да променим това неблагоприятно статукно населено от тоталитарната държава, защото ние все още сме тоталитарна държава. Благодаря ви. Благодаря ви, да изглежда емоционално изказване. Все пак, дори факта, че съществува едно разрешение, което е достатъчно активно, може да бъде от езика и българ да слушаме и обсъждаме този въпрос, направи малко по-голям оптимист от картината, която ме ще кажа. Андрей, слава Богу, не сме тоталитарна държава и трябва да се възползваме от това, че не сме. Няма да кажа нито още не сме или вече не сме, но не сме. Но все едно сега, няколко минути за вашите въпроси и коментари преди накрая. Искам да кажа, че ще отделим няколко минути за отговори на тези въпроси. Така че заповядайте, ще ви моля да се представите в началото. Заповядайте. Хоп от СБЖ. Въпрос. Ще спасите ли улиците на София, които в момента се изсичат пред вратата на БТА, оградат Черливе, пред вратата на Стадион Левски, пред вратата на Стадион Левски? Даме улиците Евангелие. Тире. Ще спасите ли улиците на София? Те също са зелени, макар че някой път са цъфтат бяло и виолето. А вие, ще ги спасите ли? Други, заповядайте. Аз съм Петър Ковачев, Института за политика и горе-долу съм, не горе-долу, не съм пряко участник на всички тия три етапи, които Светът Ерка и се опитаха да формулира. Аз въпросът на представител на СБЖ току-що показа една от тоталните заблуди, че някои еколозите трябва да спасят нещо вместо гражданите. И тоталната заблуда, че работата на еколозите е да отменят всички български администрации в техните ангажименти. Моя контраотговор веднага е следния. В стила на тоталният Иван Славков Батър. Да ги уволним и да вземем властта тогава. Уволняваме ги сега.
но това просто е несериозно. И наистина, мисля, че всъщност това, което чух от Радосвета, аз съм така доста позитивно изненадан, в смисъл, че сами аз, когато говорих с нея и наговорих толкова много различни неща и спирам и тръгвам от някакъв друг ъгъл, трети, пети, и съм много добре така, осъзнавам колко работа е свършила, за да систематизира сигурно колко интервюта казвам, 60-ти. Да. Тоест, това е една история, която също показва нещо невидимо и даже понякога аз си мисля, че е добре, че част от него е останало невидимо, иначе нямаше да се случи успешно. А именно, че може би българското зелено движение е едно от най-ефективните обществени движения, защото с много малко финансов ресурс, с много малко човешки ресурс, успя да постигне резултати, които са такива. И, примерно, факта, че днес все още няма АЕЦ Белене, не е резултат на държавна политика. Факта е, че през годините се намираха винаги някакви хора, било съвсем на активистки принцип, било в комбинация с международни организации, било както 97-ма година Георги Стоилов от Екогласност беше министър и тогава чрез възможностите на това да свика виж експертен съвет, който отхвърли предложението за строителство на Румен Овчаров от предния кабинет, но Белене не се слуша. Това е успех, който никой друг не може да си припише, нито Костов, нито Лостов, нито Мостов. Това е успех на зеленото движение, то продължава да така. Както и затварянето на първите 4 блока на Козлото и колкото и да не ви харесва. На мен това е прекрасен успех за мен. Също така и едно нещо, което за съжаление е факт и той продължава. Аз и в момента го живея с проблемите на хората, които се борят срещу неправилните проекти за регионални сметища. Хората идват при зелените организации като при последна инстанция. Минали са през всички институции, за съжаление не винаги по правилния ред, не винаги в срок за обжалване и накрая идват и кажат спасете. Което е много така тъжна ситуация и за двете страни, защото виждаш едни отчаяни хора, които имат право, обаче са пропуснали някакви възможности и накрая се хвърляш да правиш неща, които в крайна сметка заради и заради тия демократични неща, за които Андрей много ясно каза, че липсват, и заради чисто екологичните причини, примерно въпроса за отпадъците в България, поставен по грешен начин, ти се хвърляш една почти загубена битка и отново от време на време единствения начин е Брюксел. Но за работа с Брюксел няма да говорим много, защото тя в крайна сметка все още е добро оръжие в винаги е зареден револвера с един патрон, наречен Брюксел, срещу българската администрация. Ще завърша с това, че... Дали, разбира се, има и ред други неща, които да кажа и лоши, и хубави за движението, но ще завърша с това, което наскоро казах и на един представител на Полския институт за изследвания на изтока, който институт също се think tank финансиран от полското правителство. Хората бяха тук да се чудят как така със шистония газ се случи това, което се случи. Аз му казах, виж сега, много е лесно. Когато имаш една корумпирана власт, не само сегашното правителство, а през целия период, може би, аз ще бъда много краят. Единствено правителството на Филип Димитров не мога да го нарека корумпирано. За всички останали имам доказателства. Когато една власт е алчна, корумпирана, насочена нали, към това да се самозахранва с някакъв публичен или частен ресурс и да раздава ресурс, много е лесно да намериш правилния ход да успееш. Въпрос вече на инициатива и на искане и изобщо не е въпрос на 300 или 300 хиляди човека на улицата или на подписки. Но това е ноу-хау, който пак няма да разкрия сега. Заповядайте още някой. Здравейте, казвам се Владислав Сандов, един от настоящите съпредседатели на Зелените. Иначе съм зелен активист, ако може така да се каже, от 2000-та година, когато се записах като такъв на събора в Рожен, най-големия български събор, който съм сега.
Цензурата на медиите. Да, и съм един от активните участници в особено последните две големи кампании, които бяха с ГМО, свързани с шистовия газ, но така широки са ми участията в различни тематики. Питането ми, въпросът ми, който мисля, ще просто да чуя един така отговор или по-скоро мнение от двамата участници, е доколко опитът от Германия и въобще историята на зелените движения и партии в други страни в Европейския съюз може да бъде съпоставен с този в България и колко по-кратко ние ще стигнем до реалното представителство, което те вече имат там по страните си, тъй като ние сме доста по-ефективни, да речем. Ето аз мога да ви кажа, че от големите теми, които са големите зелени теми, които се правят най-големите кампании, да речем ГМО, цианиди, инсенератори, ядрена енергетика, ние по всички имаме огромни успехи. И то буквално случили се в последните няколко години по-значимо. В същия момент реалното представителство се вижда, че закъснява доста. Какъв е периодът според вас, който ще се в някаква степен ще се предаде това и в България? Така, благодаря. Един въпрос още и още. И след това ще дам думата за първи отговор. Добър ден. Казвам се Добре Добре, съм студент от Ново български университет. Значи, доколкото разбирам, зеленото движение иска да прерасне в политическа партия. Мен ме интересува какви са конкретните политики, които са разработили за изход от кризата. Благодаря. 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 Председател на Национален антикриминален и антитерористичен форум. Благодаря за възможността да бъда на место и вас, така да чуем много важни неща. Същевременно ми се струва много е хубаво, че млади хора, активни в определена сфера, предлагащи виждания за политики в тази сфера, биха желали да участват активно в политика. Същевременно, както виждате, съобразно името, предполага, че ние сме повече ченгета там вътре, нали, в това, което се бори против тероризма и криминалните прояви. На никой от нас така не се е случвало обаче предмет да му бъде противодействието на така наричаните в миналото неформални организации или в по-ново време ваше. Единият начин да се борите срещу системата, която си има разузнаване, контраразузнаване и полиция, да се създадете ваше. На шега казвам. Казвам на шега. Не бих си позволил да се съглася с това, което господин Петко Ковачев казва. Значи всички правителства на прехода бяха корумпирани. Точно за времето на правителството на Филип Димитров писах и една книжка Лъжи в сино, която съм дал моята гледна точка, разбира се, която всеки един е в състояние да оспорва, ако желая. Но всичките са чували сигурно македонска оръжейна сделка, албанска оръжейна сделка, те бяха стартирани от тогава. Това беше правителството, което беше най-силно финансирано от задгранични централи. Една препоръка към Андрей. Отварите от време на време сайтовете на такива уважавани от всички и обичани организации като ЦРУ. Значи там освен обективните показатели на различни държави, икономически, брутен вътрешен продукт, състояние, демография, малцинствени и други общности, религиозни общности, пише и за неправителствените организации, особено за тези, които попадат в подозрението. Ако не сте попаднали там, няма да пише разпит. Значи, не съм нещите факти, винаги става чрез такива подобни инструменти. Не, може и да сме попаднали, защото в ГМО тук ще е вродно.